Ти да постана. Ами... Уууу! Те ми изостават Май да от влезе мене. вътре. Бяха 30 минути. Това е само светлина. Как 21 бе? Трябва да отидем. А ще ни едеш ли металче? Добър ден. Какво става? А! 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 Става, момчета. Здравейте, здравейте. Вие Фелиндорци ли сте? Да. А защо сте тук? Ами, решихме да си отидем, тъй като всички почнаха на някъде да правят някакви неща. Предложиха ми да си отделим настрани. Малко се озовахме тук. А вие ли сте тия деца убили животните? Какви животни? Ай, ай, ай. Какво станало? Значи... Ако нямате животни, може да ви предложим от нашите? Не. Казват, че тия, които са избягали, са убили животните, като са си тръгвали и се заформа някаква гражданска война. Аз съм картографа и опасявам се, че само картографирам. Моят съвет е да отидете и да се разберете, защото лоша работа. Здравейте, здравейте! Здравейте! Ами, братовчетка ми, която в момента е вътре в къщата, Вероника, тя даже дори беше човека, който отговаряше за тях. Не мисля, че нещо сме имали с животните. Здравейте, здравейте! Идете да се разберете, защото някаква голяма беля ще стане, ако не комуникирате. Ние таман щахме да ходим на там, че не трябва ковач. Отидете и между другото, аз съм в момента ангажиран да намеря място за изграждане на столица. Мисля, че ще бъде наистина по-добре да концентрираме усилията си. Добре. Защото, слушайте ме, ще ви кажа нещо. Ама, знам, че всички си го мислите, аз съм той, който го кажа, окей? Много мраза Еленория. Не може ние да се цепим и да стават бели. Аз искам да ги убия, искам да ги изтрия. Искам да спрат да съществуват, искам да пия от черепите им. Искам да изчезнат и да бъдат забравени от историята. Никой да не знае, че са съществували. Не може ние да се цепим от Фелиндор. За да стават те по-силни. Затова ви моля, идете да се разберете с... Защото... Обвиняват ви, че сте убили животните и... Искам да кажа, просто се знае, че така или иначе всички сме Фелиндор. Една фракция сме, нямаме никаква причина дори да се обръщаме срещу тях. Но като цяло това място го намерихме и го харесахме, защото имаме тези високите планини нагоре. И реално е доста добре, като за в случай, ако някой реши да нападне и да идва от море като защита. Така че... Да, но... И така ли не, че възнамеряваме да ходим до там? Отидете. Не, аз не ви обвинявам в нищо. Опасявам се, че те ви обвиняват. И аз очаквам сега, че ще дойде и ще ме нападнете. Ама... Не, смятайте, за първи път чувам. Да, отидете и ги... И ги преслушайте, защото да не стане някой бъля. Развален телефон, да е. Ако отидем и да говорим с тях, да, кажете, значи... По едно животно ще излежда... Не, то животни има вече. Ама отидете, кажете им, че Наф Инквизо е стигнал и че Наф Инквизо... Запомнете Наф, кажете им само Наф картографа. Им кажете, че съм ви изпратил да се разберете, за да не се цепим, защото всички много мразим Еленория. Да. Искаме да пием от черепите им. Нямаме нищо против никой. Даже мисля, че не сме единственото малко селце, което се е отделило. Така че... Ами, ако другите са по море, ще ги намеря. Затова съм тръгнал. Да ви попитам, дали случайно имате желязо? Ако може да ми дадете малко желязо за компаси. Аз хартия имам много, ако може да ми дадете и ако мога малко да събера, да направя карти. Така или иначе не го използваме без ковач. Ви искаш ли да ходим към... Ако можете да ми дадете 12 желязо, ще ви обожавам наистина. А началото селището, което започнахме, има ли някакво име? Кое? Селото, от което бяхме тръгнали. Ама това не е село, това на края на моста е страноприемница. За да се съберат... О, тук много благодаря, Хилеба. Не, то не е перманентно населено място. То е буквално страноприемница, където хората да се ориентират кръстопът. И да разбереме характерите на хората, също така е много хубаво място. Падаше на направих си карта, благодаря ви. Та, моля ви, отидете и се разберете, за да не стане някаква ексцесия. Ами супер, нека да направим. Едни хора сме, не бива да се цепим. Когато се цепим, Еленория са силни, а ние слаби. Отивам, защото ще залезе слънцето. До нови срещи, приятели. Вие сте мои братя и сестри.
Украде ги, човек, много ми траха, много ми траха тия карти, ти лут ли си, смисъл, те са шивани легенди, че ми ги дадоха. 2 hours later. Донеси рамки. Добре. Давай, не се подигравай. Имаш пари. Давай. Има някакви ориентации. Няма ориентации. Здравейте. А, здрасти. Елате да видите, елате гледате. Еха. Трябва ли ти събрах такъв материал за още карта? А, между другото... Това ни е острова. Да ти докладвам, нали ми каза да търса място. Така. А, виждаш ли на югозапад? Така. Това е кратер на 4 перфектно почти отделени нива. И това бялото е голяма отворена пещера с кристали. Уо! Тоест сме близо до мястото за столицата, така ли? Точно така. Тоест искаш да ми кажеш, че можем да заобиколим проблема с моста, като използваме тази голяма река и я направим на мореплавателен канал, който да стига до там. Да, само че трябва да махнем тази скала, която пречи на поток. Разбирам, има ли нужда от шлюзове? Да. Ясно. Също има супер много дупки, за които могат да се направят за мини. Отвратително много са. Много добре. И за жалост, вече съм на 5 максимални фичека. Вижте! Вярче, картограф не са. А, цялото ли? Да. Това е острова. Добра работа. Ебо. И мисля, че имаме място за столица. Голяме. Мислите, че има място за столица къде е? Е, на юго-запад от тук. Ето. Запад. Аха. Разбирам. О, нашите приятели от Каменица, мисля, че кажеш, че се отидоха. Говориха с нас. Аз ги изпратих, да. Срещнах ги. Да. Говориха с нас, разбрахме се. Не трябва да се делим. Да. Или някой ни попажда вода или за какво става. Отивам да направя една последна карта. Оставил съм желязо там, в едната печка. За вас специално. Супер. За картографите. Добре, направи ако искаш копия на картата. Без трите горни. Аз отивам да открия последната. Нав само като се върнеш из кръжета заведа да видиш място. Да. Ще отидем със сигурност, но сега трябва да открия последната карта. Само на 1 километър от тук. Мале, тук какви пътища ще се правят? Тук какви пътни магистрали, артерии ще има? Смисъл там някъде. Его той да носи карта. Между другото отидоха 6-7 човека на там, към средната карта. Нещо са намерили. Смисъл? Да, казаха, че са намерили нещо уникално, някакво магическо, не разбрах ясно. На къде? На средната карта. Някъде средната карта. Казаха точно по средата. Точно по средата на средната карта? Да. И отидоха на там и двамата картографи и те бяха на експедиция при това. Добре, да. Ще ги почакаме, ще ги изчакаме възпитано. Иначе голям острова, супер. Може би някъде около, така като го гледам, 20-ти квадратни километра. Може би даже малко повече. 22-3 квадратни километра. Е, супер. KFC-ерата беше добро. Те от Каменица казаха, че сте минали оттам. Да, и ги изпратих тук. Намират се точно лявата средна карта. Тук в частта, където камъните стигат, скалите стигат до водата. Те са близо. Да. Направихме между другото архива, мога да видите. Да. Това е сега ще... Само, че ще трябва да направя нов, защото има нови. Да. Ето има само един, но за момента това не стига. Следващия месец ще даде новия. Само двама картографи? Само един търговец? Да, не, това е след... Сега ще кажа точно. Кой е другия? Това са жителите на столицата, без да броим тези, които са в Каменица. Да, тук сме 23 човека, има 3 картографи. Не стоят, дипломията и да приема. Много добре. Още така. Ама ако искаш да служи, дай да направя някъде друг съм приема. Защото тук се сложили карти в парата. Не. Тук се разбрах с този, с гробаря. Гробаря ли? Себастиан, как се кажеш, не знам. Вика на гробаря. Аха. Ма не, иначе... не е Хатан Грубара, нали? Не. По принцип, говорихме нещо другия месец съберено, които сме в... Нали хема, ако ще се местим, да определим някакви отговорници. Тът малко това месец беше анархия.
сестрички. Идвай. Е, баш горит. А, е, го върнал си един като грам. Ай, готово. Зидо, какво става? Те ме изостава. Май да влезе вътре. Бяха 300 блоки. Това е само светлина. Как 21, бе? Чак, какво става, бе? Ние имаме чуто повече. Идват още! 20 пайка. Какво става, бе? Ще има въдици. А? 28 стараха. После ще видя. Чакай да видя. Стар. Си е брал лайката. Оле, на половинка чек са. Ах! Гнете му, бе. Шипът ми се брадат. Удевичи мен сега. Се случва. Аз съм на половинка, чеки бал се майката. Къде? Спинци! Май, зате. Айде, свърши ми. Е, баси майката! Какво да става тук, бе? Браво майката, човек! Мамо! Дедо Боже, е много сърдит! Мале мила майчица! Имаме железо! И на ковалня! Има ли храна? И компаси. Айде компасите! Колко компаса ще ми трябват? Ми... Да! То... Значи ние картографирахме целия остров. Видяхте ли го? Не. Е, там е. Има ли копия на карта? Сега ще направим, ако ми донесете желязо. Ето желязо. Бе. Колко ви трябва? Да. Ето тук има много желязо. Ей ти на. Секунда. Отидете при картите да събера хартия. Компаси, желязо. 40! Почиват си. Да, ето нас. А, супер. Компаси, колко ви трябват? Трябва като цяло нещо, трябва ли ви? Като казвам, казвам да. Момент. Не, то винаги ще трябва. Крадеш. Пак. Да питам някой, има ли супичка? Да. Вече не е. Не. Не верихте ли къде да се приотим, къде да стигнем столицата? Да. Обаче сега са на нова експедиция. Какво ще дирите? Казаха, че са намерили нещо уникално. В смисъл? Не уточниха. На мен ми казаха, че било нещо левитиращо във въздуха. Не са дашал. А, момент. За машината ли говорите? Докато бях в мината, открихме нещо невероятно. Много рядък кристал. Смисъл? Диамант, мисля, че се казваше. И си коваш, това знаеш? Е. Не знам всички неща, принципно, да, но ако имахме три проекти, може да ви направя една от най-хубавите кирки. Некой готвач тука? Аз. Ако може, малко лекарства. И шит с тя, имам в себе си. А добре, а та левитираща машина, 11 какво? Вида семена. 11 вида семена? Да, имаме рис, домати имаме, зеле и много други. Много се чува дали да не отида до... Борис, до Еленория.
за да видя какво става там. Подкрепяте ли такава експедиция? Това е нещо интересно, бих дошъл. Добре, като ще стане, обаче останалите се върнат. Те отидоха да маркират обаче... машината. Ковача ми направи един меч на брадба. Не, не, няма да ни трябва. А, ще се разберем с дипломация. Аз искам да съм подготвен. Добре, аз обаче наистина искам да тръгвам. Много ми е интересно какво има там. Добре. Мен само. Аз случайно да има някакви брони. Мисля, че мога да ви направя. Поне, на цяло ви трябват брони, нали? Брони и бутуши. Е, защото иначе не използвам ефикасно лекарствата. Готов съм. Имам много голям късмет. Хайде. Ей, храна има ли? Ами. Имам няколко риби. Нямаме чак. Храна ли? Ще бъдем пестеливи. Хайде да вървим. Хайде. Можеш ли аз да дойда? Заповядай. Супер. Разчитам, че ще ме пазите. Отиваме към Еленория. Нищо. За да картографираме пътя на север. Аз ви предлагам да не тичаме, да вървим. Точно това правим. Аз, да, не виждам някой да тича. Аз малко бавно ходя, затова питам, дали? Ама ние станахме много хора. Е, няма да ги бием спокойно. Макар че в момента сигурно може да отидем и да ги счупим. Е, най-вероятно. Вие земите ли искате да открете или самите села? Ами, по принцип, северния остров тука, непосредствено на север, там където се озовахме, е територия на Фелиндор. Не е неутрален. Територия на Фелиндор е? Да. Доколкото съм чел по историческите анали, трябва да има един втори дълъг мост като този. От след него вече, посредата на морето, там е, т.е. след островът. Абе, там където почва втория мост, до там е територия на Фелиндор. И там след това, където им почва континента, там е Еленория. Така знам. Вие сте тук преди моста. Ете тук тая територия. Да, всичко е картографирано. Целен и голям остров. Сега трябва да картографираме малки остров, но нямам идея колко е голям. Или малък. Никаква идея. Ако ви погледаме ли? О, нещо ми приушано. А! Ма... Що ми е толкова зле? Малко един черен дойде и ви запука. Лоша работа, радвам се, че съм жив. Да, добре, че аз го подпуках. Супичка. Мале. Аз искам. Мене не бих отказал една супичка, няма да лъжа. Защото... Никой не би отказал. Не, аз бях на Ерин Кьочак, както се казва. Значи, не гледайте без края напред, гледайте си в краката. Ние един път убихме, докато седяхме гъби и му взехме ухото. Ухото? Да. Да, аз го видях едно зелено, изглеждаше вкусно. Да. Сготвихте ли го, какво стана с него? Дарага да го сготвим, ама не знам дали в крайна сметка го готвиха. Така, ето това е острова. Този остров си е наш. Доколкото съм чувал, Еленория е 5 пъти по-голяма от Фелиндор. 6 пъти по-голяма от Фелиндор. 6 пъти. Лошо ми, като го слушам това. Аз пак съм чел, че са 6 пъти по-големи винки. Я да знам. Даже 16 пъти по-големи. Смятай. И са много зли. Насилва. Мама ми циганска. Аз не съм имал досек с тях до сега, ще видим какво ще е. Май никой не е имал досек от нас. Ето, тука ще е хубаво да излезем, за да направя двете нови карти. Чух жабка. Има жабки, тук да, има листа. Тук събирахме... Тук е, скрил се! Така, окей. Имаме картите, да се върнем на пътя. Не знам какво са вълнувати от планини, аз бера билки. Много са големи тия планини. Ти билкар ли си? Показаха ми как изглежда билката и знам, че трябва. Нав, за малко ще да забравиш нещо. Масичката ли забравих? Ужас. Да. Крайно непрофесионално. Аз съм завършил Висшия картографски институт. В Фелиндор. А може ли да се получа? А, естествено. Естествено, можеш. Защото ми е само една. Мога да се направя нова. Правя съм много на циркуляра, ама. Все пак. Та си е моята. Трябва пестим. Давайте да се движим малко по-бързо тук. Имаме ни специални поровинки и перители. Не знам как се викат. Мога да им ги предложим. Интересно предложение. Руда. Да, тук има много ресурси. Трябва да минем и да съберем желязото. Тук е. Тук е смърди на желязо. Смърди, да. Направо да издържим, искам да го вземат всичкото. А този път не знам от кой е правен, обаче е много сериозен път. Там от най-хубавото желязо за този път.
Интересно ми е дали на тази карта ще открием бреговете на Еленория. Добър въпрос. Предстои да разберем. Предстои да разберем. Ай! О! Кутва е! Убийте го! Дайте, препаткайте го също! Луко, иди що? Леко смечувате, леко смечувате, да не се помрежете. Даде някакви зелени топчета, мекички такива. Давай, давай. Нямаме работа тук, нямаме работа. Бягаме, бягаме. Дайте да се избитаме. По-бързо, по-бързо, по-бързо. Ай. Как да падам пилето? Бегай. Коста. Бомба зад нас. Голяма бомба. Голяма бомба. Бегай. Това мост ли е? Май, да. От камера кой? Да, ама не ми направи впечатление да е мост. Я чета. Много е прекрасен. Това е висящ Бейз. Мост. Буля! Да. Буквално висящ мост. Ама да го видите. Вай! Да, това нещо как се държи, бе? Нямам идея. Изглежда легендарен мост. Можеш да го държи някаква магия. Най-вероятно, иначе няма обяснение. Явно някой не го е довършил. Тя тухли отстрани макефят. Колко е плавен обаче и равен. Много стръмен. Твърде стръмен даже. До тук започнахме, нали? Май да. Логер. Плашило. Плашило. Царевица? Какви са тия работи? Ко? Чесън, грозде. Моля да крадна. Не може. Май не. А, това май верно. Показва. Давайте да се движим. Май са фалшиви. Мисля, че това има за цел да ни обясни нещо. Да на научи, дедо Боже, да научи. Да. Може дядо Боже да иска да се погрижи за нас. Май да. Бой! Мамо. Манча! Уо! Какво е това? Бягайте. Бомба, бегайте, бегайте. Мале, какъв вие... Уо, колко е високо. Мама ми! Този поне има основи. Давай, давай, бързо. Мале, тоя мост е наш. Бах ти яката. Мириши на моя джоб. Между другото, на нашата джоба е ми. Тоя мост е толкова светъл. Я вижте, защо тук е светъл? Много е странно. Добър въпрос. Магиосан е? Де е знам? Тук явно е някакво много магическо място. Трябва да подхождаме с внимание. Миришна магия. Е верно. Ске. Колко висок виадукт. Ай, снайперист. Бягай, бягай. Движи, движи, движи и бягай. Много съм зле. Айде от това лепкавото нещо. Тичай, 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 тичай. Чичи, чичи. Ди, чичи. Дай, че си браво лайката. Лоша, опасна се... работа, опасна, опасна е работата. Че си е браво таковата, таковата е верна, ма сега. Е, шукари зеро. Тук може да се направи страноприемница. Мани, мани, тук е каква риболовна зона ще се отвори. Този остров не е малък, повече от километра вече. Mm-hmm. Няма жива душа тук. Ого, не тук му оставим. Това е края на Фелиндор. Движете, движете. Там има нещо. Нещо пуши там. Лагер ли? Кво е? Изглежда като лагер, да. Да по-скоро... Да заселили на наша територия. Я да разгледаме, да видим. И това лепкаво нещо има много работа такива тук. Каруца. Каруца? По-добре да бягаме. Оооо, бягайте с 300, бомба, бомба, бомба! Чичай, бе. Този мост много хубав, бе. Този е друг стил. Може би това е стила на Еленория. На древна Еленория. Не знам, древна не древна, ма морето е много хубаво. Не знам кой ги е строил, ма бая умения и търпение имал. Явно са някакви древни строители. Между другото, чел съм в инфраструктурната академия за един древен архитект Воролот Едит. Сигурно той ги е строил. Може, може. Възможно. Воролот Едит. Много силен архитект. Какви са тия мостове? Те на стрим ги правихме, бе. Какво се правите, бе, чат? Воролот Едит. Е, играл тук. Не ми се прибежда ли това отпред е земя?
Аз не виждам. Земя е, да. Оха. О, смърди! Смърди на мърша! Смърди на Еленория! Ей, Еленория, майка виж теба! То защо? Не питай, така се смея просто. Стария лагер към столицата на Еленория. Имат столица, ли? Елате да разкрием новите карти и ще се върнем. Тук имат традиция. Може да наджамбазим храна. Е, те имат хубавия климат. Нашто е цялото ледено и студено. Тия са средиземноморски п***чета. Майка им шева. Това звер май са дъха нещо. Имайте. Имат и пчелички. А, кравушки. Трябва да намерим някой тук. Първоначален лагер на Еленория. Тук изглежда като изоставено. Кой ма е тука? Какво пише? Линия отворен за тези. Елате да видим дали са забравили храна. А да ноче си е такова, такова. Я горе. Отивам да... Има картини, има не и храна. Карти. Предлагам да тръгнем на изток, където пише, че е столицата им. Ади. Елате да тръгнем на изток да намерим столицата. Ади. Това дърво, гле, червено. И такива дървата нямаме. Залагам, че ще бъде по брега. Най-вероятно искат да имат пристанище, така че предлагам да се движим по брега. Цивилизацията се развива около водата. Те ма имат пътека до там. Има ли пътека? Да. Да, има... А, да. Не бързайте, нямаме много храна. Аз имам храна, ама някой трябва да я изпечи. Не им убивайте животните, между другото. Нема споко. Да, не им тук правете никакви мизери. Само да не са прави мак мизериус. Малко по-вдясно дръжте. Да, че там има един неприятен господин. А, двама са даже. Аз ще минавам по брега, за да картографирам. Всъщност няма нужда да картографирам брега, ще го картографирам после с кораба. Оф, трябва ми кораб, кой строи кораби? Опасявам се, че никой не строи кораби. Мога да ти направя само малка лодчица. И аз мога да си направя малка лодчица. Ей! На сметка винаги мога да пробвам. Бах ти равнините, бах ти дърветата, бах ти кефа. Мале, ние сме много преебани откъм земя. Хем е 16 пъти по-малка, хем е гадна и вледенена и огромни планини. Те тук мога да си строят каквото си искат. Мамицата им да наеба. Ги да срам. Мисля тук всичко до столицата им, Фелиндър. Мириш на нашия джоб, така го усеща нас. Тук положението е зима и прибирай. Може да са готови да споделят, да знам. Сега ще видим, може да са добронамерени. Да. Ей, умрях. Секунда. Трябва да хапнем. Не яш сурово, бе. Сто от един път нищо не става. Повярвай ми, то от нищо нищо. Храната хъбиш. Ей, внимавайте, бързо. Неприятни господа. Ако искате, ще ги изложим, че сме от техните, а ни едат храна. Не, слушай, още по-добре. Така, ще отидем и ще им кажем, че сме супер богати туристи от Фелиндор, които са дошли тук, за да пробват местната кухня. Сам няма някой от тях да има това. Така че това. А, сигурно имат. Абе, нещо съм няма. Потни, потни са! Еленорците са потни! Затова ли така смърди? Да, смърди на еленорска пот, пропита в земята, с костите на прадедите им. Тук съм оставил нещо, примерно на пътя на Винки мириш. Да, аз сещам нещо наблизо. Май храна. Или поводявам. Потни винцаги. Бая дали си се направя тази? Да, ти дума. Па, големото дърво отпреди. Скрие го. Ако ми кажеш, че на това нещо се направи столицата, ева ми права. Ако го цъфна с брата, тако ще стане. Не знам, но знаеш колко работи ще се направи с него. Ще ходиш на почивка, ми сестро. Няма да пробвам, да. Да, че от това дърво колко неща ще излезнат. Било то лодки, било то сгради. Мама е циганска. Гледай какви са добри, бе. Майко, територията им е много по-хубава от нашата и по-голяма. Да пробвам и са риби. Не там на планите на студа. Е, аз не се оплакам от студа, ама... А тук точно, конкретно точно тук смърди на Андресухо си. Някой наскоро тук е минал и е фърлил една бомба.
Да, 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 да. На мръсния Андрасухо си смърди тука. Направо да си тако с тако. Около ти дърво да не са появят Range Rover. Пак дървото да иба. А те тук отият много на юг. Те са много близо до нашия остров, между другото. А. Байро. Не, не вярвам да са катерили планината. Не ме ма съм, не, ама... Не вярвам да има толкова сравно, че странство и те да са катерили планината. Абе, тук е много равно. Тук може да се направи 500 на 500 замък по терена. То тук може да направиш един... И наистина ще бъде по терена. Тук положението е строй, не спирай. Ние такива места нямаме. Ние имаме само планини и неравности. И това не стига. Не, поне да беше малко по-лъче. Няма страшно. Нашите трудности ще ни направят силна цивилизация. Аре, тия къде са отишли, бе? Бягай, бе. Айде, спиди. Спиди? Ти си най-бързи от тук. Насам ли? Насам, насам. Тук са оттъпкали. Брах ти, не, някой дебел е минал тук, за нас, защото да е оттъпкано така. Не, пробваме се. На другия свят, другия край на света са си направили тази планета. Ти се базикаш, ама... Аз повече карти нямам. Аз ми е последната. Ако някой има две металчета, ще направя, бе. Аз имам две металчета. Добре, че ти имаш. Замък на планина, по-добре от замък на равнина, ама по-голяма играчка е много ясно, бе. Оф, почна да стана много тъмно. Много забавно ще стане след 5 минутки. 5 часа да издя се. Да, да. Много съм прост. Не мога да смятам. Лоша работа, лоша работа. Трябва да имат много феноменален картограф. Гли. На коня аз мога да се брат, какъв то дебелият да е минавал тук. Че... Мост, тук трябва да е. Разгеле. Кога се го построи този мост? Абе, кой ти пука, кога и къде? Нали го има? Бързо. Бържи, бържи. Ляво, минете, ляво, минете. Само не спирайте. Нормално, нали те са го строили. Не, като Ферри. Разгеле. Ей, ги бе. Значи толкова много равнини са и се избрали. Да строят на планина. Е, вас и винките. Мано, просто с народ, бе. Може да завършим втори месец, не пипайте. Значи, не сме и тръгнали. Сигурно са, сигурно. Горе ли да се качим? Ми май тъй ще треба. Нямайте по-хляво, наляво да е. Надясно да е. Опитвам се. Надясно. Мирише ми на Еленорц. Нека да намерим маргаритки помежду друго, че не ми трябва някой. Не знам, ама намерих цял стак желязо аз. Стак и помежду. Трябва да отидеме. Аз ще ми едеш ли металче? Добър ден. Какво става, бе? А. А. Какво става, момчета? Дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай. Дай, дай, дай.